Хоп! Здравейте на всички, които гледате това видео. Значи това е третата част на това, което наричам как така стана, че човечеството влезе в епохата на Водолея. Водолей лъв. Епохата е Водолей лъв. Сега, тази трета част, ако не сте гледали първите две, гледайте. Тази трета част ще разгледаме геоцентричната гледна точка или земната гледна точка. Как така? Как се въртат планетите около Земята? От гледна точка на Земята, Земята, тук съм нарисувал, планетите и Слънцето се въртат около нея по един път, наречен еклиптик. Ето тук. Ето тази синята пунктирна линия е еклиптиката. Така, по тази еклиптика ние хората сме обозначили едни форми от звезди. Едни звезди сме ги събрали на куп и сме ги обозначили в форми. Тези форми се наричат съзвезди. Значи, съвременната наука, съвременната астрономия е обозначила и решила, че има 88 съзвездия. 88 съзвездия. Сега, ние астролозите работиме само с 12 от тях. И ги наричаме зодиакални знаци. И те се намират в един пояс, който ние сме нарекли зодиакален пояс. И той е на отстояние 8 до 9 градуса от еклиптиката. От тази линия, този кръг, по който се движат планетите. Ето тези 8-9 градуса. И тук се помещават всички зодиакални знаци. Така, сега, астролозите казват, че ето тук между Скорпион и Стрелец има още един зодиакален знак и той се нарича 13-ти зодиакален знак и той се нарича Змиеносец. Значи това е съзвездие. Част от него попада между тези два знака, но той не е зодиакален знак и нас астролозите това не ни интересува. Интересуват ни само тези 12 зодиакални знака. Друга разлика между зодиакални знаци и съзвездия е, че ние астролозите тези съзвездия сме ги уеднаквили и сме им дали равни отрязъци от еклиптиката на 12 равни части. И те всичките са 29 градуса, 59 тъглови минути, 59 тъглови секунди или 30 градуса за улеснение. А пък астрономите ги разглеждат в техните естествени големини и ширини и казват, не може да са равни, защото Девата, например, е много по-голямо от Рак и Лъва е много по-голямо от Скорпиона, например. Защото те имат различна големина и различна дължина. Но ние не можем да кажем за нас, че едно съзвездие е по-голямо от друго и че е по-важно от друго и затова им даваме равнопоставеност. Така, сега, това, което всъщност ни интересува за епохата на Водолей лъв е така наречената равноденствена точка. Земният екватор, това казах в първата част, има своята проекция в небето, в небесата и той се нарича небесен екватор. Този небесен екватор има две пресечни точки с еклиптиката. Ето тук съм ги удебрил. Тези пресечни точки, когато Слънцето, движейки се по еклиптиката, достигне някои от тези пресечени, точки, където се пресича небесния екватор с еклиптиката, настъпва равноденствие. Съответно, ако при нас в северното полукълбо настъпва пролетното равноденствие, то в южното полукълбо ще настъпва есенното равноденствие.
И обратното, когато Слънцето достигне другата равноденствена точка, при нас ще настъпва есента, есенното равноденствие, а при тях ще настъпва пролетното равноденствие. Тези две точки, пресечни точки на еклиптиката с небесния екватор, не са постоянно на едно и също място. Защо? Защото имаме третото движение на Земята, което се нарича прецесия. Това го обясних във втората част. И измествайки се съвсем леко северния небесен полюс и южния небесен полюс с 1 градус за 72 години, се получава така, че равноденствените точки се изместват и те. Те следват стъпката, поне така казват учените, на прецесията. И всъщност се получава така, че има нещо като вторично движение на прецесията, където равноденствената точка се измества. И това се нарича прецесия на равноденствената точка. Прецесия на равноденствените точки. За 1 градус 72 години. Това е доста бавно. А наистина това е много бавно. И така, постепенно тази равноденствена точка е била в Близнаци, била е в Телец, била е в Овен, Риби. И сега би трябвало вече да влезе в Водолея. Като другата, съответно Близнаци, Стрелец, Телец, Скорпион, Овен, Дева, Овен, Везни, Риби, Дева, и сега имаме Водолей, Лъв. И заради това трябва да знаете, че епохата на Водолея е всъщност епоха на Водолей, Лъв. И не можем да кажем кой от двата знака е по-важен, че да пренебрегваме единия и да твърдим, че единствено и само навлизаме в епохата на Водолей. Нали? Добре, това беше това беше за тази трета част. Ще се видим отново в четвъртата част.